най-добър да бъда аз, да нямам равен днес. Да ги пленя ми е целта, да ги обуча с чест. Аз ще ида на край света, ще търся ден и нощ и ще разкрия тайната, мощта на покемон. Покемон, да ги улови, аз и ти, една е съдбата ми. Покемон, мой другар си ти и света ще защити. Покемон, да ги улови, оттален път, това ще е моят път. Ти ме учиш, аз път теб. Покемон. Здравейте, абонати! Днес ще отваряме бяло и черно сета. Black and White на Pokemon. Ще отваряме от почти всеки продукт, който можах да намеря. Английски, даже и азиатски. И ще видим дали ще намерим нещо интересно. Започваме да пулваме.